Печива от Нахрани.me. Днес ще ви покажа рецепта за сладки мафини. Необходимите ни продукти са един брой яйце, половин чайна чаша олио, една чайна чаша захар, една чайна чаша кисело мляко, половин чайна лъжица сода, 2 чайни чаши брашно, около една чайна лъжица мед и ванилия. Първо ще започнем с разбиването на яйцата с захарта. Така ще добавим и олиото. Много е важно хубаво да бъдат разбити. Другите неща с шпатула или с бъркалка могат да бъдат разбити. Ще добавим содата в киселото мляко да шупне. Много е важно да знаем, че содата се добавя или в киселото мляко, или в брашното. Докато изчакаме, може да добавим ванилията. Започваме с добавянето на брашното. Това се добавя постепенно. Стане хомогенна смес. Ако решите, че сте добавили прекалено много брашно, може да добавите кисело мляко, за да не става прекалено гъсто. Сега последната стъпка е добавянето на меда. Някои хора предпочитат да правят сладките мафини с различни видове сладка, но на мен лично най-ми харесва с мед. След като вече сме готови с сместа, преминаваме към поставянето ѝ в формичките. Аз използвам силиконови, някои хора използват хартиени, но при
просто е по-удобно след това да се извадят. Задължително не трябва да се пълнят целите, защото могат да излезат от формичката. Много е важно да включим предварително формата на около 150 градуса. Така, вече сме готови. Ще ги добавим ще увеличим до 180 градуса за около 30 минути, в зависимост от това колко е силна формата. След малко, когато мафините вече са готови. По желание, след като изцинат, може да ги декорираме с настърган шоколад, с пудрен захар или пък да шприцоваме с различен крем. Надявам се рецептата ми да ви е харесала. До нови срещи!